търговци са следват. Първият тип търговци са хънтери, така наречени. В Америка това е страхотна професия, която е много търсена. Хънтърите са хора, хънтър значи ловец. Той дебне плячката, гони я, преследва я и в момента, в който той я постигне, загубва интерес. И почва следващо. Тоест, това са ловците на нови клиенти. Това са ловците на нови клиенти. Вторият тип търговци, от които компанията също има нужда, това са фармери, така наречени. Тези, които гледат клиента като едно цветница, поливат си го, да си поразнат, да разсъпят, наторяват си го, поддържат се взаимоотношения с него. И по този начин също с една компания, имайки хънтъри, фармери в своя екип от продавачи, тя от една страна запазва, гради взаимоотношенията с съществуващите клиенти, опитва се да им продава продукти, услуги, които се допълват с тези, които самия клиент използва и ще са му полезни. И от друга страна, опитвайки се по-често да продава на своите клиенти, повече да им продава и по този начин да генерира повече печалби за компания. И от друга страна, за да ги расте геометрично, той се опитва да печели и нови клиенти с хънтъри. Това е идеалната структура на търговския ден. Гледали ли сте Джери Магуайер?